гостите ми са едно чудесно телевизионно семейство. Харесва им да четат, да пътуват, да пият вино. Много се надявам да им харесва и да изпият кафето си с мен. Приятно ми е да посрещна на кафе Константина Живова и Кузман Илиев. Добре дошла. Добре заварила. Много ми е драго да те видя. И ми е хубаво, че сте заедно днес. Чакай, чакай, може с празни ръце. Това е специално за вас. Лели, колко е хубаво! Постарах се много, Гал. Да. Не си се постарал, знам, че три изложби е направила. Няма да ти повярвам. Ей, на много е хубаво. Ще го сложим, а ти, както виждаш, при нас коне, костенурки, животни да искаш, панелисти. А имате някъде жирафи? Не, нямате. Не, жираф нямаме. Даже веднага искам да си го... Заповядайте, заповядайте да ви настаня. Подготвиш ли следваща изложба? Ами, не, все още не, но имам амбиция, разбира се. Рисувам, заповядайте, Кузман. Сега ще го сложа тук, после ще му намерим място. Да. Наистина е много готин. Много се радвам. Ей, много, много хубаво. А, колко е хубаво при вас. Той е като вкъщи. Нали? Уютно, много. Уютно, да. Така ни се иска да е. Казах, друга изложба, подготвиш ли не, а друга книга? Дай, направи ги 3 на 3. Ох, много ме питат за друга книга. За сега е само една книгата. Обаче пък имам идея за детска книжка покрай рисуването. И покрай Каролин си. Покрай Каролин, защото когато бях бременна, имах така... неразположение, трябваше да лежа повече, но пък рисувах легнала в огромния корен с четките и боите на спалнята. Да. И тогава ми се роди идеята за малката мечтателка с големите плитки, едно момиченце, което рисувах и всъщност може би ще се превърне в книжка някой ден. Много хубаво. Как е принцесата ви малката? Много сладичка. Малко сега с зъбките имаме леките губи. Но сигурно сега ни гледа и според мен се вълнува, защото него го разпознава по телевизията. И изписква така много жизнерадостно. Да. Както казваш, Джуджи, много е хубава като майка си, но прилича на баща си. Което това не значи? Какво значи. Но Джуджи казва, има лойка. Толкова е хубава като майка си, но прилича на баща си. Ами, добре, по характер прилича на тати температура. Да. Е доста. Мама е хубавата в случая. Извинявай, нищо не исках да кажа. Не, ти го каза. Цитирам Джуджи, тя каза това, което така... Погледнато по друг начин, да, означава, че и ти си хубав. Факт от ден. Честно казано, ако аз трябва да си призная, като я наблюдавам, все едно виждам себе си и в същото време прилича на Ина. Едновременно, което затова разбирам Джуджи какво има предвид. Повечето хора казват, че прилича на него, но в крайна сметка важното да е здрава. Да. Точно така, да ви радва много това сладурче. Как минаха празниците с нея? Едва ли сте ходили някъде или вече забравихте, че в моя роден град в Монтана, аз общо взето пътувам само по празниците, за съжаление, там. Но пък беше много приятно, много хубаво, когато си всички роднини са заедно. Да. Ние сме от един край, северозапада, така че... Дивия северозапад, често се шегуваме. О, но е прекрасен диалект. Казвате ли си от време на време някакви неща? Да, много често обичаме така житейски ситуации, особено по пътя, на улицата, като има засечки или някакви такива шеговити моменти, използваме фразеология от този край, който е много богат на термини. Да, за такива моменти. Точно такива моменти, да. Сигурно съм, аз много харесвам този диалект и ми е забавно. Попитах за празниците, знам за първата ви Коледа заедно, че подаръка си намерила по някакъв интересен начин. Я кажи, Константина. Не знам дали си спомня. Ами първата ви Коледа заедно, да. Бяхме решили да се направим стандартно подаръци, изненади. Аз отивам в неговия апартамент и виждам едни чехли, които са чисто нови, а пък до сега, когато съм ходила в тях, не съм имала чехли и само се оплаквах, че ми е студен. Но чехлите са най-обикновени червени чехли, нищо кой знае какво. Което е чудесен подарък, практичен. И той ми казва, честита Коледа, и ми подарява тези чехли. При което аз казвам, не, сега вече ме разочарова, по-тъм подарък, да. За мен е доста практичен, но... Да. И такъв, нали, нищо. Аз сядам на дивана и той ми казва, вземи това тефтерче, едно червено тефтерче, което аз му бях подарила. И аз му казвам, защо ми го даваш? Аз съм ти го подарила преди време. Не, отвори го и прочети. И започвам аз да чета, е така, един дълъг текст, в който пише стани, много романтично и философски написано, но като игра. По-скоро загадка някакво. Да, загадка. Сега не мога да цитирам точно изречението, но беше, нали, влез в стаята, която излъчва любов, погледни на не знам си къде. И аз така викам, не мога, половин час не мога да намеря изненадата. Докато накрая всъщност не я намерих и беше чанта и маратонки. Не бяха чехли. О, слава Богу! Да. Мисля, че щях да го напълня. Тествам дали е материалистка.
Ако се беше зарадвала на чеклите, тя обаче добре го изиграх. Какви чекли, феноменални. Еми, то какво да кажеш? Да, подарък, да, да, чек, да. Не, ако трябва да съм честна като жена, наистина щях много се разочаровам, Буби, така че. Да, да, да. Добре, че. Сега това не е до материализъм, а до са, извинявай, чекли. За Коледа. Поне да бяха с някакви кученца, знаеш. Не, не, да. Да, създават уют, ако са топли, ако са човек, трябва да цени малките неща. Да, да, всеки може с големи подаръци. Сега, хареса ми тази история с криенето и стигането по някакъв начин до подаръка. Та решихме по този начин да стигаме до вашите истории. Супер. Ето, тук има едни цветни листчета, едно след друго, теглите и прочитате, за да стигаме до историята. Давай, Константина, ако искаш, ми кой се едно? Той и двамата ще действате. Даваме ги подред, така или иначе. Какво пише тук сега, ми кажи? Как? Намери ти кон сега, глътнал цялата дъга. А, това е загадката и аз трябва да... Да. Ето го коня. Ема да, защото ти казах още в начало, че имаме... Айде, идвайте сега да видим какво има тук сега за разказване. Добре. Я да видим сега този кон може ли да говори. Намери от него сега, търси нещо, което ще ни покаже история. А трябва по него да търся, така ли? Еми... Конче. Да. Аз съм на кон е положение. Да, а ти си на кон. Колеги, Ванелин. А, намери го. Да, чети сега там какво пише и какво ще ни разказвате. Не, ние да се... Ма може и ти да трябва да разказвате. Днеска, майко, концепцията е да се обикаля столито много. Да, супер, супер. Нали знаеш, че много обичам. О, това е много забавно. Три лъжи на първа среща. Така, тук и Кузи е много сериозно замесен. Така. Излизаме на първа така романтична среща. И пием по чаша, пием по чаша вино и буквално за една вечер той успя да ми излъже три пъти. Защо ти си лъпнишаран или той много добре лъж? Явно аз, но той много... По-скоро много добре играе. Сега не бих казал, че лъжи или надявам се да не ме лъже или да не ме лъже. Ти три пъти хванате, може и повече да са ви. Това са шигички, не са лъжи, лъжи много си. И седиме така точно буквално на един бар, както вие сте седнали, пием по една чаша вино и си говорим. И сега първата лъжа беше, той има брат, който брат му е рул с сини очи. Не бих казала, че си приличат много. Да. Работят заедно, работили сме заедно в телевизията, включително и брат му. И аз му казвам, и брат ти, еди какво си, той е супер сериозен. И се обръща и ми казва, той не ми е брат. И аз, чакай сега, как така не ти е брат, аз знам, че ти е брат. Той е осиновен. И аз ми стана много тъпо, смисъл, аз така както съм усмихната. Аз си малко челен хумор. Да, ами той е осиновен. Няма проблем, не се притеснява и той е такъв леко, нали, сериозен. Второто беше, понеже на коледното ни парти тогава, когато само да кажем, че брат си ми е брат. А брат ли е брат? Няма лоши да осиновен, но наистина на мама и на тати. Нашия колега имахме, колега, скоро работихме с него, поздравявам го. Прякора му беше негър, съжалявам, нали, не звучи коректно сега. Кой знае защо, да. Обаче от много време, той всички ни убеждаваше всъщност, че баща му е афроамериканец, ще така. Той е рус със светли очи, въобще нищо общо, обаче... Абе има някаква причина със сигурност, му казвам. Да, втората лъжа, значи той продължава. Не спира, нали? Смеем се, забавляваме се. След малко аз му казвам, аз те видях на коледното парти, много хубаво танцуваш. Той е така, едни с дупето, прави движения. Да, да, да. Той така разпива и кари. Кръшен, кръшен ме иска. Много е да го чуя. Да, и аз казвам, ти много хубаво танцуваш, много добро впечатление ми направи за мъж. Да, и той. Еми, аз съм републикански шампион по спортни танци, преди години бил. И аз, сериозно ли? Така се усещам. Пак се вързах и вече последното беше пак много сериозно. Да, вика, трябва да ти кажа нещо. Много малко хора го знаят, но аз съм бил синя каска в Косово. Аз вече тогава разбрах, че ме лъжеш от всичко. Викам, добре, са републикански шампион по спортни танци, телевизионен водещ, синя каска в Косово. Тя ме изкара патологичен лъжец, Гала. Аз ми ще говоря истини от екрана, като... Не можеш от друг бизнес нещо, не можеш да му сърдиш. То от самото начало е правил, знаеш какъв човек се събираш. Да, не съм съгласна. Дай сега да дърпаме другото. Е, съгласна, не съгласна. Кози, дайте гледи това розовичкото. Розовичкото, айде да видим това. Много мъжки цвят. Кухнята иди и пепелника намери. Кухнята е това. Кухнята е това. Темпим до колени малко да бяхме скрини. Добре, нищо няма да казвам. Да, помагай. Да. Вие просто искате да се разходите из кухнята, разходете се. Да, да, да ви гръбва нещо за яде. Да, разходете се, аз ще ви изчакам. Пепелник. Добре ли са нещата? Пепелник. Как са? Не виждам. Топло, топло. Не е топло, не, не. Да, ама може ли в шкафовете да се... Не. Да те улесна, не. Иначе може да ги отвориш, ако ти е любопитно какво крием там. Не, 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 не. Подозирам, че са много интересни. Пепелник. Топло малко, но някакси... Аз ли? Не съвсем, да. Някъде не са? Не. Не съм? Топло, да... Пепелник. Ето, отвори. Не, не, не. Пепелник.
Еми, отвътре не е толкова топло, колкото от външната страна, но ако искате там се разхождайте. Уха. Вътрешна и външна страна на кухнята, дали се разбираме или аз като бунтинка? Аз не чувам, да. Не обяснявам право. Да, по-добре се движим. Ей, къде ми е лупата? Ето. О, Боже. Я да видим какво е тук сега. Уха. Така. Как се спестяват пари за храна в Испания? О, това искам той да го разкаже. Да. Какво направи? Бомба някъде избягахте? Ами не сме такива хора. Не, да. Но знаят, че българите в чужбина пари... малко особени. Да. Не, ние искахме наистина, сме си европейци, отиваме в едно много заведение в Валенсия, с формата на кораб, влизаме, всички са абсолютно пияни, включително и така наречените келнери и сервитьори. Подвикват се някакви испански такива шегички, всички са много весели, жезлазости. Как го намерихте това заведение? В центъра на Валенсия. Случайно, много, често казвам. Да. Много приятно като лодка. Влизаме вътре. И от кухнята се изнасят някакви много интересни хапки, испански пинчо, тапас. Ето ги, даже в момента зрителите ги виждат, да, тези много хапки. Много са приятни, да. И ние почваме едно след друго, гладни да тестваме това, онова, винце се пива. И по едно време от тези клечки за зъби, които се виждат, се натрупаха примерно около 30-тина, 40-тина. Да. Не знам, изядахме много, каквото се появеше, го изяждахме от кухнята. То няма нищо друго, само такива хапки с клечки. И в един момент обаче аз решавам, бе, тук няма да... То грозна история с тези клечки за зъби да съдат пред нас. И я хоп в корчето. В пепелника. Да. И изпаднах и останаха примерно две клечки, просто са се натрупали. По едно време вече идва момента за сметката. Ние сме доволно пияни, казваме тук как се хапва, така. Не. Сметката и те идват и казват ми две клечки, примерно 3 евро. Казваме, за как ги изчислявате? Ние тук ядохме цяло вече така по броя на клечките. Аз казвам, о, приятели, вие ако сте в България, ще фалирате тук с цялата седмица. Казахме, извинявайте, яли сме около 20. Знам, че сте ценители на виното. Да. Аз обичам вино. Да, червено вино. Така ми се мето. Можехме, колеги, на вино, защото това мисля, че и не е добро време за вино. Абсолютно. Те испанците пият от 9 сутринта и на мен много ми харесва. В Италия също ми харесва. Знаеше, че се някакси случвам случайно. Да живеем там. В хотели, в които на закуска сервира шампанско и на мен... Страхотно е, няма да говорим. Приятно е, да. Дай да изтеглим другото лище, да видим какво е. И аз сега... Дама с перли намери и за свитък тия помоли. Дама с перли. Сега искам да се концентрирате. Аз я виждам много добре дамата с перлите. Е, трябва там ли да отида? Да, ще трябва да отидеш и да я помолиш за свитък. Ние ще те изчакаме. Чакаме тук, да. Да, ако... Не, само виж чантата на дамата с перлите. Виж, понеже ме видя предварително. Понеже ме видя. Винаги я забелязвам. Радвам се да ти видя и аз. Аз тук една тайна твоя история съм скрила. Ауу, моля, тази прекрасна чанта. Благодаря. Да, прекрасна е, да. Я да видим сега. Айде, разкажи. Ела тук при нас сега. Ела да ни разкажеш историята. Благодаря, Крити. Историята е свързана с Каролин и с Дария. По-голямата кака. Каква е? Да сънуваш... Да сънуваш нероденото си бебе. Така. Това ми се повтаря за втори път. Първият път беше с Дария, когато бях бременна. И сега с Каролин, когато бях бременна. Може би, когато жената е бременна, нали, има хормони, бушуват, постоянно се вълнуваш от всичко свързано с бебета. Нали, започваш да гледаш в интернет бебешки дрешки, не, детски снимки и така нататък. И като всяка бъдеща мама, и аз ровя в интернет, гледам снимчици и когато беше с Дария по същия начин, харесвам някаква снимка на някакво бебе в интернет. И я изпращам на Кузи и му казвам, Кузи, виж колко сладко бебе, дано и нашето да е толкова сладко и дано да прилича на това. А то едно бебе с много коса, с буски, с големи очи. И се ражда Каролин и той ми казва... Не е истина, то е същото бебе. Бебенцето беше абсолютно същото. Това може би е в някакъв смисъл силата на визуализацията. Ти не ми е казала, че и Дария за първото и детенце начин, е било същото. Тя вижда някакво къдрово детенце. И си запазих тогава казва, и снимката с Дария. И се появи, наистина изглеждаше до сущ, като това, което беше на снимката. Аз като я хванах първи път, казах, не мога да повярвам наистина. Да. Явно майките имаме тази способност някакси да усещаме, но аз я и сънувах. Не знам дали си спомняш, Кузи, може би съм била вече 8 месец и сънувам абсолютно същата като Кари. С огромни бусини, огромни очи, даже ни такива тъмно сини стояха, може би защото са били мътни, нали, в съня ми. Но тя така се роди наистина с много широки очи и с коса. А имало ли си, дайте сега насам да видим, имало ли си някакви други сънища такива, които... Аз имам някаква, не знам, може да се окажа някаква след години свръхспособност, която сънувам много често хора, които много отдавна не съм виждала. Или дори не познавам лично и ги срещам на следващия ден или ми се обаждат. Примерно, ако е стар познат от преди 10 години, аз го сънувам предишната нощ и след това го срещам случайно на улицата или виждам нещо важно, свързано с него. Много е странно.
някаква интуиция, скорпион. Тя е, тук има, да. Седи на дистанционното, вземи и телевизора включи. Заповядай, просто го насучи и да видим сега. Я, да видим какво ще видиш. Няма да гледаме детски филмчета. Ще видим какво ще падне. Айде. Ние двете с английската кралица си пием кафето и понеже ти си пиеш кафето в компанията на Гала, решихме да се присъединим към вас. Всъщност, редно е вие да се присъедините към нас, но какво да ви кажа, кралската институция отдавна не е това, което беше. От екипа на предаването се свързаха с мен и ме помолиха да разкажем някоя забавна история, която имаме ние двете с теб. Аз обаче реших да направя нещо друго. Сигурна съм, че мълцина от зрителите знае, че ти някога си се занимавал почти професионално с пеене и затова аз сега ще те предизвикам да изпееш нещо в студиото. Аз ще започна да пея една песен. Искам ти да я продължиш. Песента се казва Шушо Мушо и е в изпълнение на Лея Иванова. Тоест, Лея Иванова, сега съм аз. Щом падне вечер по целият свят, безбройни двойки из парка седят. На-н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 а. Шу-шу-шу. Аз не знам текста. Шу-шу-шу. Просто Джуди, понеже... Джуди не ти е приятелка, ще иска да те изложи. Джуди ще те убие. Не иска да изложи. Тя ми каза, че и не. Аз знам, че е така, пее много хубаво. Но Джуди просто искаше тя да се представи, да попее. Да, тя винаги иска да плесне. Да, нормално. Да попее и реши, че всички тая песен, всички обичаме много, но аз също не знам текста целия. Аз знам я песента, но текста съм го забравил. Продължаваш ли да пееш от време на време, поне не. Така на кузи вкъщи? Това не? Ми е някаква такава... Не? Не. Детска... може би някъде там е останало и спряло. Други кузи неща... Кузи пее много. Аз се очудих между другото, да, че да? Не я преизвикат с пеене, при положение, че аз съм тенора, но... Да. Добре, не се обиждай. Между другото, когато бях ученичка в моя роден град Монтана, имах много мечти, но основното ми беше да стана певица. Пех тогава, наистина. Да. Баща ми се занимаваше с телевизия, снимаше ми видеоклипове и бях много голяма звезда в родния ми град, да, като дете. Да, и между другото, нещо, което даже на влизане така си го мислех, искам да ти го кажа. Някакси, това може би днес е някаква сбъдната мечта за мен, защото аз супер много ти се възхищавам. И когато бях ученичка, седях вкъщи, точно беше започнало на кафе, да, в първите епизоди. И те гледах в телевизора и си казвам, колко е готина тази жена. Всеки ден различни гости, цветно студио. Мечтая с някой ден да стана като нея. И ето, тук аз се разчувствам, защото наистина, да, наистина за мен ти си пример. Намесвам се, защото откакто я познавам, тя ми говори за теб и за това, че е мечта. И аз казвам, да, наистина. И ето така, виж, по твоите стъпки някакси аз съм ти следвала нещата, да занимавам с телевизия. Ти си следваш нещата и се занимаваш с телевизия много сериозно. Само да кажем, с Джуджи ви гледах първото понеделнишко издание. Инстаграм предаване. Точно така. И давахте съвети за това как да бъдем успешни. Да. И Джуджи не пропуска да казва, че всичко, което си е мечтала и искала и се е случило, и е факт, и така че е подходящо да дават такива съвети. Да. Следващото сега понеделник какво беше? Сега беше всяка жена, дали трябва всяка жена да може да готви. Въобще сме подготвили много интересни теми всеки понеделник. С Джуджи, какъв разговор, обаче чакай малко още нещо да ти пусна. Сега. Имам и още едно предизвикателство към теб. Ако си спомняш, преди време не се наложи в телевизионното студио да правим лицеви опори. Затова сега ще те предизвикам да направиш 10 лицеви опори. Всъщност, ако искаш да прави само 5, да не бъда чак толкова лош. Ако иска, може и Гала да се присъедини към теб. Я си гледай работата. Като вие правите всички тези неща в студиото, ние двете с кралицата продължаваме да пиеме кафе и ви пожелаваме един прекрасен и усмихнат ден. Чао! Добре, как да се разсърдиш? Не, никой не може да се разсърди за това предизвикателство. Ако ти паднеш за лицева опора, просто всички ще обичат Джуджи за винаги. Ще правим, разбира се, аз не съм... Не правим, аз не. Не. А, добре, ще правя тогава, защото мислиш, че и ти ще се включ. Кузи, ако е способен да прасне някой лицево. Аз мога, но този път ще ръкопляска. А къде трябва да ги направя? Аз не съм с рокля да предупредя, така че... Може, ето тук. Или това не се е. Ето тук. Ама къде са камерите? Я да се ориентирам сега. Значи не къде съм с рокля, да, с гъщеризон. Да, и ще ти сложи където искаш, ето тази пустелка. И да направиш, пак така че ти реши как искаш да е обърна. Ето така, за да не съм все пак с дупето към камерите. Значи само аз ще се радвам на тази гледка. О, Боже Господи, да живях и аз. Остави Джуди 5-10. Една ръка ми просто... На колене. Не мога, аз ще съм клетнала, не може такова нещо. Добре, аз ще правя... Между другото, аз спортувам с Кари вкъщи по същия начин. Слагам бебето, за да се мотивирам. И правя различни... Не го слагай по тъпка, правиш лицеви опори. Ако се умориш, ще паднеш върху бебето. Ами е така ще... Не.
Благодаря ти. Едно. Това са някакви домашни лицеви опори. Ема това са женските сега. Няма да правя. Я стига, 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 стига. Джуджи да си гледа работа. Искам да видя Джуджи една как ще направи. Да. Между другото, по този начин можеш да правиш планки. Съм гледала като инфлуенсър в Инстаграм. Едно момиче, което си подрежда отворени и навити червила едно до друго, застава на планк и държи, защото иначе пада върху. Слагаш ги отдолу по себе. Да, с бебето някак си по-добре смъркаш червилата. Или така. Сега. Аз не съм. Кузман, дистанционното вземи, телевизора включи. Заповядай. Да видим. Здравейте, приятели. Здравейте, Инче, Кузи. Искам да ви кажа само едно. Да останете такива, каквито сте. Изключително готини, изключително точни, мои любими хора. Адски много ви обичам. Видях, че преди малко Инчето се справи изключително добре с своето предизвикателство и показа завидни умения в правенето на лицеви опори. Време е и господин Илиев да покаже нещо пред аудиторията на Нова телевизия, но няма да е физическо натоварване, защото той е машина и няма нужда да показва това и пред екрана. Но малко технически способности, той между другото ме победи в една подобна битка, а именно кой ще си върже по-бързо вратовръзката. Ще помоля Илиан да помогне и да направите една много интересна и любопитна битка за това кой ще си върже вратовръзката по-бързо. Обогът оставам вие да решите какъв е. Поздравявам ви, пожелавам ви една интересна битка, целувки и до много скоро. Така, до тук имаме един плюс за Ина, да видим за теб минус ли ще, приятелю, или ще стане плюс. Каквото плюс. Такова, когато правим първото си интервю с Кузман и Влади, като водещи аз, тогава ги предизвиках да правят точно това. Двамата да видим кой ще се справи по-добре. Айде, сега да чакайте, да чакайте сега. Моя житейски брат Владимир Сиркаров иска за пореден път аз да се изложа, защото просто Иляна е такъв спец в модните тенденции. Аз съм го заподозрял. Готов? Сега започвайте да видим. Иляна, аз съм гост, брат. Да, давай, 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 няма да се излагам. Чакай, аз дори не знам откъде е фана. Да. Прави се, прави се. Прави се, Иланка. Аз не мога да ти помогна, аз не знам как се връзва врата. Штранкс. Стига, бе, върза ли е? Паритет имаше. Обаче, погледни, че не му е до средата на токата на колана. Което е, Иланка, на тебе ти е до пъпове, приятели. На теб корема малко ти дига. Това е коремата преса. Това борим ли го за Реми? Реми е. Добре, значи... Ние между помежду си го борим за Реми. Еми, няма да се караме. Добре, айде. Брат, вълте трябва да се поддържаме. Абсолютно. Да. Добре, аз ще остана просто да сядай, бе. Добре, седни да красиш, да. Много ми е интересно. Малко ме изолира, зарано е. А, колеги, защо така исках да чуя тази история? Добре, ще я чуя по време на рекламата. Аз ще ви попея през това време. Искам да дойдете пак, защото наистина ви харесва много, а иначе е картина с абстрактна женска траектория. Пази и последната история. Траекторията я виждам, няма да се мъчите да я търсите, аз ще я внеса, но вие няма да чуете тази история. За съжаление, страхотни са, скоро ще дойдат отново.